Планирате голямо празненство или събитие? Смятате да поканите гости вкъщи или да почерпите колеги в офиса? Ангажиментите са в изобилие, а няма начин да приготвите толкова много храна, която да изглежда повече от изкушаващо. Какво ще кажете за едно наистина запомнящо се парти без нерви и главоболия по организацията? Дон Вито Кетеринг има грижата за всичко. Доверете се на нашите вълшебни готвачи и изискани сервитьори, чийто опит ще превърне всеки повод в незабравимо преживяване. Скромно събиране или официално луксозно парти, деликатеси за вкъщи или истински кулинарни шедьоври. Дон Вито Кетеринг ще отговори и на най-претенциозния вкус, за да се почувствате специално. Просто попълнете нашата форма за контакт или се обадете на... Дон Вито Кетеринг. Празнувай без грижи!